sorry. It's a fucking работи. Отиди на там и работи. Да, най-малко въздух. Значи, получаваме С, С? което е, че не се разбираме. Тук отиваме... С-то е неразбирателство. Да, неразбирателство, отиваме надолу. На какво? Надолу. Какво разбирателство отиваме? Какво разбираме от всичкото нещо? Значи ние сме... Разделяме се на хейтери и на хипита. Да, хейтери и хипита. Тоест не хейтери и хипита, ами даже хипито да го заместим с дюдове от Лебовски. Според мен е по-добре. С дюдове може да го заместим. Ето така, обаче то пак ще е по две. Чакай, то май само ти си дюд, брат. Ами, не е вярно. Дюдовете идват... Моля ви се, бе. Идват дюдове по две. И Те? какво решение искаме да получим? Ето. Искаме вселенската любов май да получим, ама Тя е с лесна. дюдове. Тя е много лесна. Ма тако, чакай малко сега. При положение, че имаме... Сори, че трябва да се намеся, ама... Абсолютно. При положение, че имаме два хейтера, плюс един дюд, и те са равни на вселенска любов, не се смея, Румене. Ако, значи, то излиза, че единият дюд действа като 0... Не, чакай сега. Имаме 2 плюс 1, където едното маха двойките. Мога го правя като нула. Ама чакай, бе, при кои уравнения се получаваше те? Той като 0, веднага като 0,6 отива на единица. Няма как въртле. Не бе, 0 плюс 0 е равно на 0. 1 плюс 0 е колко? Няма как да не съществувате. Тук сме. И сега тук на какво сме равни? ВНЛ. Обикновено по стените. Което, честно казано, никога не съм знаел какво значи ВНЛ. Дед го пишат по стените. Венка и Нелка се го лижат. Не, ето и някаква по-патетична глупост ще е. Венка и Нелка. Знаеш, че може би в момента решаваме теорията на струните. Просто ни липсва съвсем малко. И ще сведем Вселената до... С двойката ще направим нещата много лесни. Може би трябва да изведем дюда отстрани. Защо един дюд е повече от двама хейтери? Защото Той ще обясни цялата много работа. хейтери. Тук дюдаизма направо... Как дюдаизма би трябвало да... Ще иска да правиш кембичо, бе. Приема Кое? такова. Дюдаизма приема... Как се нарича, когато нещо приема... Той в момента дед го нарисува птица, само че отдалеч погледната. Това е Гладиус. Гладиус или Глариус? Глариус е Гларус с Гладиус. Как се нарича, когато Глариуса прехвърчи нещо друго? Ама с пускане или без пускане? Колко? Знаеш ли Flock of Seagulls. песента на Гларуса, знаеш ли? Каква е? Да бе, глад. Ужасено, но... Значи, това означава, че... Слушайте, дали да не си пуснем песента от Чатова? Не знам, що ми хрумна. Защо това се слушам? Слушаш ли? Как? Човек, сега в момента получих е такова като дежаво. Той ти като викаш за Гларуса и на мен ми се дослуша. На мен ми се дослуша. Абсолютно разбираш цялата тази ужасна... Ще ти кажа даже как си го представих, човек. Музиката от Чатова, он и на кола тръгва от един разклон и ходи по един асфалтов път. Трябва да си я пуснем. Румен, ужасно е за нас. Представям Нищото е умишлено търсен ефект. Умишлено търсен ефект? Ето. Значи Чатова е в основата на всичко.
Оттам тръгва вселенската любов. Защото оттам тръгва онзи мръсния, който иска да убие жената и така нататък. А иначе като цяло това е едно много прекрасно лице. Лице и ръце. Което лесно може да бъде и усмихнато. Там отдолу май мудяш се появят. Да. Това е. Съжалявам, че нямам зум тук да акцентирам. Като цяло това е живота. Да. Професор Тонков, добре го казахте. Не, че наистина живота се случва винаги по същия начин, но доста често той може човек, формулата стана лице. Лицето, което представлява огромната същност на цялата работа. На една... Спри. Ела да пинем малко. Ела да пинем малко. Стига.